Хайде! Бързо, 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 елат! Айде, мама, айде! Бързо, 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 бързо! Ау! Дарил! Айде, мама! Да, мамо, тепа, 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 тепа. Айде, Панто. Панто. Дарил. Айде, бе, мамо. Какво има там? Айде, няма нищо там, мамче, айде. Ух, какво ще правим сега? Се чеш. Не, не. He's so fast. Нима бутай бе, тати, аз мога самичък. Ай, мамо, да, да. О, хе-хе-хе. Да, Рочо, хе-хе-хе. Айде, чува се океана вече. Да. Мамо, я да вземеш бебето, го служи в колата, то яде биба. Той си яде бибата, вземи го служи в колата, да ми падна тъй. А в колата, в количката. Oh no. It'd be nice though. Right on the beach. Blah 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 blah. Come on. Lur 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 lur. Lur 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 lur.